демонстрирал туалетите, както и останалата част от определен влак. Както виждате, това е една супер комфортна 5-звездна туалетна, има дори и туалетна хартия. Има мивчица, в която вие можете да натиснете и тук тече вода. И се миете, ако искате, има туалетна хартия. Опа! Щеше да ми отнесе за малко. Ръчна спирачка, всичко си има. Тук някакви девойки се гримирате ли сте вие? Някои ядат бейкрол. Рекламни агенти. Много вкусно. Хубава ли? Хубава сте, няма страшно. Някои се гримират, други четат. Стием натам. Други спят. Що спите вие? Здравейте, господине. Кой сте вие? Как се казвате? Георги Димитров. Георги Димитров. Откъде сте? Враца. От Враца. Как е във Враца? Мрачно. Мрачно? Значи вие се пътувате до Враца? Не, до Метра. До Метра? А оттам на къде? До Враца? Не, до Долна. До Долна Митрополия, да. Добре. Нещо да споделите за нашата камера? Вашата камера е много яка, сега да запиш няколко пороста. Вие сте на живо в момента. Да, забърдали се. Не подготвям се за репортаж. Какво ще кажете за БДЖ? БДЖ прекрасно. Не смърди много. Не смърти? В туалетните влизахте ли? Имате туалетна хартия? Имам 3. Първо. Използвана. Понякога има и вода даже. Имаше. Има нищо се свърши вече. Ние проверихме. Много консервативно. Какво четете тук? Прости? Да не се готвите за изпит? Господин Димитров. За защита на изпит? Да, защита на курса. Демек, че защитавате курса? Курса ли ще защитавате? Има нещо. А вие самичък с вашите две ръце, я покажете другата ръка. Покажете. Идеално. Не, то пръст. Да. Не. То е. Не, как ти де? Аз значение. Да ви оставяме да спите. Не ви се спи. Да спираме. Но вие сте на живо. Да. БДЖ пътниците, уморени винаги, депресирани.